тя си взех колелото. Между другото, само да се похваля, дадах 1200 лева и си купих електрическо колело от AliExpress. Много смел човек, да, разбирам. Колелото дойде за 5 дни. И аз от миналата година, средата, се каня да му направя ревю. Просто не ми остава време. Замислете се, че имам ревюта, които искам да направя, защото са ми забавни. Например, да направя ревю на колелото си, ще ми е много забавно, защото съм го ползвал. И наистина, нали, нещо, което съм ползвал. Мисля, че имам 350 км на въртяне с това колело. Което не е зле всъщност. В Пловдив. При положение, че повечето ми пъти на 5-6 км от нас. На мен се задържаха ли го? Не, дойде от Полша, без такси, без митница, без нищо. Дойде с куриер пред вратата ми. Така че да. И съм навъртял 350 км с това колело, което не е зле. Защото аз го имам от година, обаче аз го взех есента. Което значи, че когато то дойде, аз го тествах 3-4 пъти и силя вкъщи цяла зима, защото сгубено или... Братко, готово беше. В смисъл, трябваше само да го разгъна и да му сложа батерията. Мисъл, напълно сгубено. То просто е сгънато. То се сгъва, така че влиза в... не знам дали има кола, в която не може да влезне сгънато. Мисля, че дори влиза и в смарт. Но с това колело много хора са ме виждали по центъра. Това ви го гарантирам, защото като се прибирам, много често се прибирам право по центъра, въпреки че уж е забранено, ама то след 12 часа няма много хора. И съм крайно доволен от това колело, така че да, fuck yeah, AliExpress. Но не съм поръчал съдомяната от AliExpress, за жалост. Оттам съм поръчал много други глупости. И сега в момента сметам да дам към 200 лева за шумоизолация, която да поръчам сега, за да може да пристигне на време, когато започне ремонта в студиото. Да е пристигнала вече, за да мога да налепя на фъканата стена. Защото